Добронайдо. Что кажете за ракета? Как он? Я пробовал мне дали викиошит на тече. А, как дали ли пи этой ракеты? Не пьем. Я с я пробовал, сал, не пил. Я помысле, ки се упукате. Ки се упукаме, как ли? Я с я се упукал. А, и как он ракета? Колко степени тя направят? 50 степени. Ага. И после ки има седенки вечер, а? Има. Не ли? Ки се упукате в салатчика, малатчика. Я салата имал за ден направо. А, и ки седнете. Седнаме, ки спечеме с каричка. Не ли, кяпнеме? Кяпнеме. Ки пиеме понеко пресна. Ага, а? по чашкичка. Ки пернеме, не ли? Ми. И партали ки се направим. Партали. Вие пиете вино. А, вино. А? Я ки се упукате? Не е винто. А, не е вино. Е, ва, дигаш на чашата, на младите викаш да не пиеме. А, младите какво пият? Айде да пия рекичките. Как и ти вино червено пиеш? А? Пиете ви една шина църно вино. Е, па ти това църно, я го. Дружил. Тай глушто прави ли бела? Праве, бащата ми ги изеде за шово и бя за семе. А? И нек на малко почнала на еден. Вчера, кога видях, тия сито половин ти ги издел. А, викам сега, краските яде. Само ќе оставам два за себе. И ја, дори ги там на ниското. Е, викам, тука нема да ги јадам. Покрија ги там кај френките што се, издел. Е, сега, викам, што да правам? И ја уште не оставих, еден изрони го на кокошките. И сега да го упукам, да турам рекија. Как ви разглушите? Ќе го упукам, от рекија, ја варам рекија и културам налево нека яде. И що ке му бъде? Нека се опука. Солта. Лели продава на пазара сол. И тикви, и калцуни. Калцуните колко пари са? Викам на тебе 300 динара. От си директор беше, викам, ти най-главен беше пари за вика, а солцата мисли, обоял се на куси панталон, къщъркал. Из пазара, 90 години. И защо да мия солцата? Солцата не се мият, а си витамините мият. Дали? А. Тя и чиста си към го. Она мисли, кога направо кога вземат. Е, на муцка куко. Здраво. А колко милиона имате изкоцкано от твоя живот? Нямам изкоцкано аз. Все е окуки турено, все е купено. А колко милиона видя вече? Стотина. 100 милиона ли? А! Кукито колко? И ба, вила ми тука? И ти си била милиардерка? Милионерка би и како? А? Я тото не ли взима пари? Урочи ли... Ще от странство, шо ти кажете? Задоволна съм. Леди ще ме гледат, ама трябва нещо да ми правят. Дали? Или никоя евричка, или чоколадца. Шо и да? Шо и да ми пратят. И аз съм години жена, сакам нещо да ми пратят. Аз не съм без пари. Имам пенсия, имам се и имам. Ама от чест, нели? От чест. Шо ме гледате, да ми пратят. Да. Здраво. Шо кажете за компютрите? Шо ти кажа? Те гледате, младите вие се в компютъра сте. А шо гледаме, кога седаме? Голи женски, те пространство гледате, по женски питате, Да. тама, вамо, и шо? А вие седете ли на компютрите? Седаме. А на Фейсбук седете ли? Седаме. А пишете ли си? Пишеме се. Се живо и диво правят, а? Се живо диво правим. А кога седете на компютъра, шо правят? Шо правим? Те гледам тука, шо... Шо и да, нали? Шо и да, я баби гледам. Тука се е пишано. Голи женски не излезе. Една жена... Та, аз ли съм, а? Днес. Та, дружен. Нали? Да. Пишат си младите. Еми... Седат ли на компютрите? Седат. По цел нощ. И...